От община Пирдоп съобщават, че във връзка с въведената грипна епидемия на територията на Софийска област, насроченото за 23 януари тържество за децата, родени през 2022 година, ще се проведе след отпадане на мерките. Допълнително ще бъдете уведомени за датата, часа и мястото на провеждане. Припомняме, че всяка година по повод Бабин ден, общината организира тържество за родените през предходната година бебета и техните родители. Тази година събитието беше насрочено за 23 януари, но предвид усложнената грипна обстановка, то ще се проведе след отпадане на мерките.